на сухен дол, сухен долско, Велико Търново. Ето и хълмче, а е там има крепост. Крепост, вероятно е средновековна, в описанието ще го прочетем. В местност Кале, Иванковец, така се казва. Сухен дол, крепост в местност Иванковец. А пък е там удосреща има още една. Та е към село Коевци, крепост Хисаря. Е там къде е Байрака. Далечината. От тук те е на около 2 км по права линия. И интересно ждрело има по края реката. Вертикални отвесни скали. От двете страни. Другото е от източната страна. От асфалтовия път. Местността се казва Иванковец и някакъв лагер има. Лагерът само Чеколов. Ляво. Под скалите сигурно. Където е тополата. В този час. Там има и стълбове на електроснабдяване. От другата страна на реката.